Здравейте, приятели! Продължаваме нашето разглеждане на звездните купове. Като сега ще се занимаем с малко история и ако не остане време, ще започнем да разглеждаме и разсеяните звездни купове. Намираме се пак в Плеядите, звездния куп Плеяди. Тук пак сме на една от луните на тази планета. И просто ще бъде невероятна гледка, ако може това нещо да може да се види със собствени очи, директно ще бъде невероятно да си представим каква е тая гледка, нали, която е. Сега, нека да ви представя първо една мозайка от 30 разсеяни звездни купове, които се откриват с Виста, като събират данни. След това ни представят тия звездни купове. Виждате безкрайното им многообразие. Сега, те са скрити, са били скрити. Те не са нещо, което знаем, защото те са били скрити в праха на Млечния път. И когато този прах се прониква с инфрачервени лъчи, тогава вече могат да се направят и тези снимки. Виждате невероятната им красота. Сега, Плеядите още дълбока древност е била разбрана като група от звезди. Също така Хиадите, която също е близо от пак е в съзвездие Биг. Други разсеяни звездни купове са забелязани от ранни астрономи. Просто като някакви размазани петанца. В Алмагеста Птолемей споменава звездния куп М44, разсеян звездния куп в Рак, Пресепе или кошера с пчели, двойния разсеян звездния куп в Персей също споменава. В съзвездието Косите на Вероника също този звезден куп и М7 в Скорпион, който се нарича звездния куп на Птолемей. Вижда се. Персийският астроном Ал Суфи пък пише от съзвездие Вела има един звезден куп Омикрон. Сега те ги описват, че са ги видели, обаче те не ги описват като звездни купове. Трябва да се открие телескопа, за да се види наистина, че това са не са просто някакви петанца, просто това са вече да се види така индивидуалните звезди, които съставляват тези звездни купове. И даже през 1603 година толкова красивия каталог, може да си го намерите на интернет на Йоан Байер. Даже на три от тези гореспоменати купове им дава обозначение като единични звезди. Сега първия, който използва телескоп, както знаете много добре, това е Галилео Галилей. Той започва да наблюдава небесната сфера и той започва да вижда също и звездните купове. Когато той така се насочва телескопа към едно от тези петна, които са описани от Птолемей, той вижда, че тия петна не са просто единична звезда, ами са просто групи от много звезди. Също нещо и вижда, като насочва телескопа си към Млечния път. Вижда, че Млечния път не е някакъв облак, който го виждаме вечерта и така, ами той се вижда, че се съставя от много звезди. За М44, за кошера пчели в съзвездия Рак, той намира, че те са 40 с неговия малък телескоп, който може да види, докато предишни наблюдатели виждат най-много 7 звезди, то с хубави очи трябва да имаш да ги видиш. Той с телескопа забелязва 50. Нещо повече, като вижда звездните купове, той прави и едно космологично така обобщение, като казва, че през 1610 година трактата му Сидериус Нунциус или Звезден пратеник, той пише, че галактиката не е нищо, освен маса от безбройни звезди, които са събрани в звездни купове. Това казва. Така, въодушевен от работата на Галилей,
сицилианския астроном Джовани Ходиерна, става един от първите астрономи, с който използва телескоп, да намери така предишно непознати разсеяни звездни купове. През 1654 година той идентифицира такива купове като Месие 41, М47, НЖЦ 2362 и 2451. И чак през 1767 година вече хората разбират, че астрономите разбират, че звездите в този звезден куп са фактически физично свързани една с друга. И когато това става, когато Джон Мичел, ако се спомните, същия Джон Мичел, който прави изследвания за черните дупки и изкривяването на пространство, ако се спомните, макар и погрешно, за двойните звезди, сега направи също така и изчисление, че вероятността даже една група звезди, като Плеядите, да бъде така просто резултат на съвпадение, е 1 към 496 000, 1 на половин милион. Това казва просто някакво съвпадение. Да бъде като, примерно, случайно тези звезди, така ги виждаме тук от земята. Това е основополагащо тогава откритие, че тези звезди са физично свързани. Между 1774 и 81 година, за тези 7 години, френски астроном Шарл Месие публикува каталог на небесни обекти, които имат така просто вид на мъглевини, подобни на комети, някакво съвсем слабичко петно. Той просто искал да направи един каталог на тези обекти, които приличат като комети, знали, за да не му пречат на наблюденията, а пък открива съвсем друго. Нали, виждате как пак това феномен, който забелязахме при Кеплер. Така, неговия каталог включва 26 разсеяни звездни купове. През 1790 година английски астроном с немски происход Уилям Хершел започва така обхватно изследване на точно такива мъгляви звездни обекти. И той открива, че много от тези обекти могат да бъдат, вече с телескоп, като се гледат, могат да бъдат така с по-голяма резолюция, се вижда, че са индивидуални звезди. Те обекти могат да бъдат разрешени на съвсем така индивидуални звезди. И той смята, че звездите така отначало са били разпръснати в пространството, но после са се събрали в такива системи с гравитационно привличане. И той разделя точно тия мъглевини на 8 класа, с класове от 6 до 8, са запазени за точно такива звездни купове. Сега, вижте, той е звезден куп, който е извън на нашата галактика. Това е NGC-265, който се намира в спътника на нашата галактика, малкия Магеланов облак. Сега, от там нататък вече, разбира се, с подобряването на техниката и с подобряване на знанието на тези звездни купове, разбира се, вече започва и числото на звездните купове да се увеличава. Стотици от такива разсеяни звездни купове са записани в NGC или New General Catalog. Новия общ каталог, който е първо е публикуван през 1888 година от астронома Драйер, и има също и два допълнителни IC каталога или индекс каталози, които са публикувани през 1796 и 1905. Наистина създава объркване сега. Ти запомняш едното, ама трябва да запомниш и другото, защото някъде го няма.
Но, за съжаление, такава е номенклатурата и нищо не може да направим. Сега, като се разглеждат нещата с телескоп, веднага се вижда разликата между кълбовидния и разсеяния звезден куп. Едните имат разпръсната форма, така съвсем случайна, а другите имат така съвсем хубава сферична форма. И така нещата просто диференцират и може да се види за какво става дума. Така че също и като ги откриват, се вижда също, че едните са, както казах, в равнината, а другите са в една сфера около центъра на галактиката. Заради това, че тия кълбовидни звездни купове се намерят в този ореол около центъра на галактиката, те се наричат и галактични звездни купове, макар че това не е, така хубава дефиниция, защото може да се обърка човек с галактични купове от галактики. Но той термин е въведен от Трамплер преди 100 години, така че си е останал. Ако го срещате, да знаете, че има такава двусмисленост. Като се правят измервания с микрометър на просто на местата на звездите в такива звездни купове, от германския астроном 1877 година ги прави тия измервания с микрометър, и по-нататък от американския астроном Барнард се правят такива изследвания. Като се правят тия изследвания, се вижда, че няма никаква следа от движение на звездите. Няма такова движение. Обаче, чак през 1918 година Адриан фан Манен, същия този фан Манен, която звезда бяхме като разглеждахме екзопланети, сега той може да измери собственото движение на звездите от плеядите, на някои от тях, вижда, като сравнява нали, фотографски плаки, които са направени в различни времена. След като астрометрията се развива също, и тогава се вижда вече, че точно тези звездни купове имат общо собствено движение през пространството. И като сравнява фотографски плаки на плеядите, разделени на 25 години през 1918 и 1943 година, Ван Манен вече може да идентифицира тези звезди, имат собствено движение, подобно на средното движение на звездния куп. И ясно става дума тогава вече, че най-вероятно те са членове на този звезден куп. И като се прави вече и спектроскопско изследване със спектроскопия, то тогава се вижда, че те имат и обща радиална скорост. Общо собствено движение, обща радиална скорост, като се съберат двата вектора, защото те са, нали, те са на 90 градуса, и като се съберат двата, какво става? Вижда се, че те имат и общо движение в пространството. След като имат общо собствено движение, като се вижда, че имат и обща радиална скорост, като събереш двата вектора, т.е. да сложиш върха на стрелата към перото на стрелата на другата, и като съединиш един вектор с другия, виждаш новия вектор, виждаш, че те имат един и същ. Една и съща посока в пространството. Така че те се преместват като група. Сега, първите диаграми нали, светимост и топлина, или цвят и величина, както искате и приемате, в такива разсеяни звездни купове
бива публикувани от, разбира се, от Херцшпрунг през 1911 година, като прави диаграма на плеядите и на хиядите. И той продължава тази си работа за, с отворените звездни купове през следващите 20 години и от спектроскопия, данни събрани с спектроскопия, той вече може да определи най-горния лимит, горната граница на вътрешни движения на отворените звездни купове и може да, оцени, да вече да направи преценка за масата, цялостната маса на, на тези обекти, като се вижда, че тази маса не превишава няколко стотици пъти масата на Слънцето, вече като прави тези изследвания. И сега той вижда и една връзка между цвета на звездата и нейната величина. И през 1929 година става дума на звезда от този звезден куп и също така и на други звезди, и други членове на, на звездните купи. През 1929 година той забелязва, че хиядите и челния кош RM44 имат различни звездни популации, звездни поколения, отколкото плеядите. И това ще бъде вече интерпретирано като, че тези звезди са в различни стадии на, на развитието си. Сега, как се формират? Те ще ви обяснят, че пак от облак, по никакъв начин не може това нещо да стане от облак. Толкова много звезди изведнъж се появят от облак. По никакъв начин еволюцията не може да, да, да обясни как така гравитационно нестабилни обекти, като разсеяни звездни купове, могат така да, да останат, нали, все още да се виждат милиарди години. И най-важното пък не мога да обяснят и как са се формирали. Сега има, разбира се, колкото искате обяснение. Значи, примерно, тая снимка е много известна, нали, за стълбовете на, на, на сътворението, може да сте я виждали. В мъглевената Орел. И тук се вижда, нали, също много, много прах се вижда, нали, където се вижда и газове, и тук се вижда звезди, и в края на краищата този прах ще бъде, нали, просто ще бъде устранен, ще бъде издухан. И те казват, тук се раждат звезди, само че не са видяли нито една звезда да се ражда. Както ви казах, ние виждаме звезди да умират, обаче никога не сме видяли звезда да, да се ражда. Сега, отворените звездни купове така имат широк диапазон от много разпръснати, много редки звездни купове до така големи агломерации, които съдържат хиляди звезди. Аз ви казах стотици, но има рядки случаи, които има и хиляди. Става дума за, за големи разсеяни звездни купове. И когато се видят вече тези звездни купове, се вижда, че те се състоят от много така по-плътно ядро, където има малко по-рядка корона, нали, от членове на този звезден куп. Ядрото на отворения звезден куп е обикновено 3-4 светлинни години, като короната или обвивката, нали, вече е около 20 светлинни години от центъра на, на този звездник. Значи ядрото е обикновено 3-4 светлинни години, докато короната е 20 светлинни години. Типични плътности на колко звезди има, примерно на кубична светлинна година, в такъв разсеян звезден куп са около 1,5 звезди на кубична светлинна година. Имате предвид, че така плътността и така колко звезди срещаме на кубична светлинна година в околността на Слънцето е 0,03 хилядни звезди на кубична
звездна година. Но нека да ви покажа, сега, примерно, да ви покажа точно да отидем, примерно, на една от тези звезди и да ви покажа точно как това става сега, нали, да се види това нещо. Значи пак да отидем на тази луна, след като бяхме вече на другата, и да отидем на една от тези звезди. И тогава ще видим каква е нали, плътността на звездите, колко звезди имаме. Значи, ето вижте, тук се намира. Да направим вече колко да се види където има. Тя се казва Мяропе. Се вижда. Виждате, тук имаме една светлина година. Виждате, втората звезда се появя. Виждате, ето го, целият звезден куп. Сега, ако махна етикетите, да може да не пречат, се вижда много добре как той звезден куп е населен. Виждате колко много звезди са в 10 звездни години. Нали, ако видим, нали, така, ако ги видим, виждате как се виждат. Значи това е в Плеядите. Виждате колко гъсто населени са. Казахме една и половина звезди на около една светлинна година. Както виждате, ето това са кръговите с една светлинна година. Вижда се, горе-долу е същото. Виждате как, нали, звездите са направени в пространство. Ако искате да видите, нали, как те стоят, виждате, са триизмерни. Нали, давам тук да може да го видите. Сега, ако отидем нали, да видим също района в Слънцето, намираме се на Плеядите, сега отиваме на Слънцето. Ето това е Слънцето. Сега, нека да видим каква е и населеността, плътността на звездите около нея. Значи това е Слънчевата система, тук с астероиди и все още, нали, това нищо няма, нищо не се вижда. Нали, това е всичкото. Значи вижте, най-близката звезда е на 4 светлини години, 4,3 светлини години. Ако сложите, ясно става дума, че Проксима Центавър. Барнард става в Офиухус, Лума, виждате, тук виждате колко е по-рядко. Тук виждате вече, където беше много населено, тук виждате, че няма толкова звезди. Това се вижда. Пак същата, виждате колко по-рядко, колкото той е звезден. Разбира се, с това не се получава как да бъде така, нали? Нищо необичайно. Това е околността на Слънцето. Сега, разсеяните звездни купове са класифицирани по схема, която е предложена от Тръмплър през 1930 година. Тя е интересна схема, макар че дава объркващо, същия той е Тръмплър, който дава объркващо наименование галактични купове. Тук дава една много хубава схема за класификация. Искам да запозная с нея. Значи, тая схема дава класификация на звезден куп с три части. Става дума тук за разсеяните звездни купове. Значи, първото е римски цифри от 1 до 4, като те обозначават колко оригинален, колко различен е този звезден куп. Ако е така, просто нали, не е толкова различен от другите, то е с едно, обаче ако е много различен, много интересен, то тогава става, нали, с 4. След това има арабско от 1 до 3 за
амплитудата на членовете на този разсеян звезден куп, като едно е с най-малка амплитуда, т.е. звездите си приличат една на друга, като три е пък с най-голяма амплитуда има. И след това има три букви, които дават вече обозначение дали е така по-беден звезден куп, дали е среден тип или е богат на звезди. И една буквичка Н най-накрая се слага, ако този звезден куп стои близо до някаква мъглявина от небулозите, небула. Нали? И по тая схема вече плеядите могат да се класифицират като едно, понеже те са не са много така уникални. Три имат обаче широк диапазон от яркости. След това буквата Р, което стои за рич, нали, за богати са на звезди. И Н най-накрая пак слага за това, че е близко до мъглявина. Хиядите имат друго обозначение. Сега нека да ви покажа също и NGC-346. Отново един разсеян звезден куп в малкия Магеланов облак. Се вижда интересно. Сега има повече от 1100 вече познати разсеяни звездни купове в нашата галактика. Се смята, че могат да бъдат 10 пъти повече от това. Значи към 10 000 ги смятайте реалното им число. Има прах, има и други неща. Както виждате, Виста показа 30 скрити зад праха ми. Колко, дето не е видяла Виста, колко пък ще има още. Така че, така е най-реалистична преценка за 10 000 звездни купове. В спиралните галактики разсеяните звездни купове се намират в равнината, казахме, и в ръкавите, където могат те да се видят. И обаче там пък също има и много газ и той може да ги повлияе да ги просто да се разпадне този звезден куп, особено отворените звездни купове. Най-интересното, разбира се, няма как да бъде по друг начин, че тези разсеяни звездни купове са концентрирани в равнината на галактиката, като тази величина, за която стана дума. Мащабната височина, ако спомняте, като учихме за атмосферата на Земята, казахме, че на определено разстояние атмосферата на Земята става числото на Ойлер 2,7 пъти по-малко от предишното. И тук вече точно тази мащабна височина или може да усрещи по друг начин в литературата, е около 180 светлинни години, като знаем, че радиуса, понеже галактиката е 100 000 светлинни години, радиуса е, значи, ще бъде 50 000 светлинни години. Значи, те са концентрирани в в равнината на галактиката. Имайте предвид, че тя галактиката е дебела около 1000 светлинни години, е широка 100 000 светлинни години. Значи 1 към 100 се отнася дебелината и към размера. И в така неправилни галактики тези разсеяни звездни купове могат да бъдат намерени така през цялата галактика. Галактиката е неправилна галактика, няма точно определена структура, обаче тяхната концентрация се вижда е най-силна, където имаме газова концентрация, която е най-силна. Разсеяни звездни купове няма, поне не сме видяли в елиптични галактики,
И сега се смята, че те са разпръснати в тия галактики, просто са престанали да съществуват. В Млечния път по-старите звездни купове се намират на по-далече от центъра на галактиката, като се намират така в така съществени разстояния над или под равнината. Сега, във вътрешността на галактиката, в центъра на галактиката, гравитацията е много силна и тя ги разпръсва звездните купове. Така че и също има и гигантски молекулярни облаци, които също и разкъсват тези звездни купове. И затова не можем толкова много да видим точно във вътрешността на галактиката. От какво се състоят? Нека също да ви покажа сега един звезден куп, който осветява цялата мъглявина Тарантула в големия Магеланов облак. Значи, това е тук звездния куп, който осветява цялата тая мъглявина. Какво става, понеже те не са свързани толкова силно гравитационно, членове на този звезден куп започват да го напускат. И това става преди да станат, да остареят звездите, нали, да станат. И затова такива звездни купове отворени, затова те са и от такива горещи сини звезди. Сега по-стари разсеяни купове съдържат също и жълти звезди, така че не е нещо необичайно. Интересна закономерност е, че честотата на звездите в бинарни системи се вижда да бъде по-честа, по-голяма в разсеяни звездни купове, отколкото сами по себе си. И това се смята за доказателство, че просто единични звезди са по-гравитационно нестабилни и могат да бъдат изхвърлени от тези разсеяни звездни купове, когато взаимодействат с другите. И затова виждаме честотата на двойните звезди, които са по-гравитационно по-стабилни, обикалят около в центъра на гравитацията. И някои от тези разсеяни звезди купове съдържат точно тези сини горещи звезди. Те биват наречени пак тия, нали, сини мързеливци. Също са биват забелязани и в кълбовидните звездни купове. Те смята се, че са се появили, когато звездите просто катастрофират, се сблъскват една с друга, тогава се получава масивна, много по-гореща и много по-масивна звезда. Но плътността на звездите, колко звезди имаме на определен обем, е много по-ниска, отколкото може да си представите. Това го разгледахме миналата лекция в кълбовидните звездни купове. Това не може да обясни, пак на еволюционистите са им вързани ръцете, не могат да обяснят такива звездни катастрофи, звездни сблъсъци. Просто количеството на такива сини, млади сини звезди, които се наблюдават, сини мързеливци, така наречените, това не може да ги обясни. Тогава те търсят други обяснения, но въпросът е, че точно присъствието на тези сини звезди, ясно става дума, че те са създадени, а не просто така са се появили. Нали, вижда се, че има голямо количество от тези сини звезди, има в тези. Става дума за, нали, за още по-горещи и още по-сини от остатъка. Нали, за това става, за тези звезди. Не, те по принцип сините звезди в отворените, разсеяните звездни купове, те са мнозинство. Обаче, тук става дума за точно тези горещи сини звезди. И те просто няма как да бъдат там, така се обясняват
с блъсъци, те почват да измислят други работи. Това е просто доказателство, че са създадени. Сега, след като свършат водорода си, какво става? Звездите много добре знаете, че ако са с малка маса, те не избухват, ами правят една планетарна така мъглевина и стават бели джета. Нали, това се предполага, че Слънцето така ще стане. Сега, нали, смята се, че нали, разсеяните звездни купове ще бъдат разпръснати преди да се стигне до този стадий. Въпреки това обаче, така, количеството на бели джуджета в отворените звездни купове е много по-ниско, отколкото се очакваше. Като, нали, като вече от тук нататък се вижда, че възрастта на този звезден куп, съгласно техните еволюционни изчисления, нали, няма как да бъде така възраст, така, с такава възраст. Се вижда, че нали, белите жужета са много по-малко, отколкото се очакват, като се смята тяхната възраст. И те тръгват с обяснение, че когато станал червен гигант, нали, когато изхвърля нали, газове, той е червен гигант, бялото джидже получава нали, тласък с няколко километра в секунда, която е по-голяма скорост от втора космична за целия куп и затова той избягва и затова те казва, че няма бели джиджета, но това не е обяснение. Просто липсата на толкова голямо количество бели джиджета веднага ясно става дума тук, че този звезден куп е млад. Защото ако беше стар, ще има повече бели джиджета. Няма колкото и да изхвърля, нали, да изхвърлят, все пак трябваше да има да остане. Но се вижда, че няма толкова. И това е точно доказателство, че звездния куп е нали, млад. Сега случва се и сблъсъци между звезди, макар че аз нямам информация това да е станало, да е направено на снимка. За такъв типичен звезден куп с 1000 звезди на половин парсек радиус, където масата е на половината, би трябвало да се сблъскат звездите всеки 10 милиона години. Ако е по-плътен, би трябвало още повече. И може да има тук вече и да се получават различни такива дискове около звездите, което става. От там нататък пък вече този материал, нали, който се вижда около младите звезди, разпръснат диск. Също така гравитационни смущения на такива големи дискове могат да се получат и той прах също да се изхвърли. Нали, това става. Сега какво става с тези звездни купове? Сега, тези звездни купове, аз казах, те са просто генерално нестабилни и с много малка маса, като се вземе целия звезден куп, е цялата система, така че втора космична скоростта за избягване от този звезден куп е малка и затова започва да губи звезди от време на време. Сега, ако има и газ в този звезден куп, когато звездите нали, го осветяват, този газ го изпаряват, то тогава това спомага и за още по-бързо разпадане на звездния куп, защото се намалява масата на този звезден куп. Сега, звездни купове, които са били така свързани, обаче просто вече се разпадат, но могат да останат в същата
посока да се движат, както и другите звезди. Макар, че не са вече гравитационно свързани. Вече, нали, като стане и сблъсъци, като се появят и като се получава това изпаряване на този газ, то започва и изпаряване на звездите. И звездите започват да го напускат. Те не се изпаряват, те просто го напускат. Но и се използва думата изпаряване. Може да го срещате. Сега смята се, че тия гравитационни сили, разбира се, ще въздействат, както гравитацията въздейства на всяко тяло, абсолютно всяко тяло в Вселената. И той става просто един поток от звезди, който обикаля около центъра на галактиката, с подобна посока, без да са гравитационно свързани. Смята се, че това може да стане за около 150 милиона години, когато звездния куп ще загуби половината си члена. Значи това му е половината живот, така да се каже. И те стават една движеща се група. Една такава подобна група е ралото или черпака в голямата мечка. Характерно децата го знаят. Те не са свързани гравитационно, те просто имат така горе-долу една и съща посока в обикалянето около галактиката. Края на краищата какво ще стане? Те ще се разпръснат, защото имат съвсем малка различна скорост. Те ще се разпръснат. Тая малка различна скорост с времето ще ги разпръсне. Просто и няма след така... Трябва да изминат така няколко хиляди години, може би с десетки хиляди години, те ще се разпръснат вече. Те няма да изглеждат като черпака. Нали? Сега, нека да видим какво става вече, как обясняват те развитието на звездни купове, на разпръснатите звездни купове. Сега нека да ви покажа първо как се изчислява възрастта им. Ще видите колко е елементарно и колко е просто неточно, че не може да стане. Просто защото се вижда, че има определени неща, които ти трябва да приемеш предварително, за да можеш да си обясниш възрастта. Значи, тук виждате диаграмата Хершпон-Кръсъл на два звездни купа, М67, нали, той е в рак, един от най-изследваните звездни купове, и NGC-188 в синьото. Виждате, че когато се сравнят тези двата, вижда се, че 188 е по-стар, и то защо? Защото тук се вижда, че звездите, когато напускат главната последователност, отиват настрани като отиват, виждате, че тези звезди са с по-ниска температура. Докато тези тук са с по-висока температура и те са тръгнали. Ясно става дума, че те казват, това е по-стар звезден куп, защото звезди с по-ниска температура, които живеят повече, те тръгват да излизат от главната последователност. Следователно, този звезден куп е по-стар. Докато тук се вижда, че по-топли звезди, които имат по-къс живот, виждате, тук той тръгва. И как това нещо се обяснява? Дава се тая стандартна графика, където нещата се виждат. Ето вижте тук, виждате, има точно това коляно, където, или лакът, както искате го наричете, където е точката, в която звездите излизат от главната последователност. Виждате, че това са за горещи звезди. Значи, тук те казват 100 милиона години. Другата графика, виждате, че малко по студени звезди започват да излизат от главната последователност. Това е 800 милиона години. Тук се вижда, още по-студени звезди. Те казват, това са 5 милиарда, виждате, че започват да излизат, понеже по-студени звезди започват да излизат. И тук вече започва да излизат много студени звезди, така това е, тези звездите, за да могат да тръгнат от тук да излизат,
нали, това са много звезди с ниска температура. Те докато започнат нали, да излизат от главната последователност, т.е. да спират да горят водород, ще минат много години, понеже те, нали, те не са толкова масивни, колкото тези звезди, т.е. живота им не е толкова кратък, колкото тези. И затова тук казваме 10 милиарда звезди. Значи те ще живеят тук 100 пъти повече отколкото тези. Но това е неточно. Това приема, първото нещо приема, че тези звезди са създадени преди толкова милиарда години. И второто нещо приема, че тези звезди са създадени абсолютно по едно и също време. И когато се сравняват вече, тогава се вижда, че те излизат и по този начин те, просто не е толкова просто. Защото има и други звезди в същия този звезден куп, които просто се игнорират и не се вземат в това изчисление. Разберете? Това е важното да разберем, защо това е неточно. Сега те казват така, нали, когато се направи тая диаграма, се вижда, че повечето звезди стоят така на главната последователност. Вижда се, че са на главната последователност. И най-масивните звезди, така не най-горещи, започват, нали, да излизат от главната последователност, като спират да горят водород. Нали, стават червени гиганти. И точно това място, където започнат да излизат, показва и живота е, но това просто, както и казах, не е вярно. Защото може да има и по-горещи звезди от тая, които пък да не излизат. И добре, като приемем, че те са създадени по едно и също време, как ще го обясним това нещо? Нали разбери? Значи, чудна диаграма. Веднага виждате, че Вселената е толкова стара. Проблема обаче, което тук не ви го дават в тези диаграми, в учебниците не ви го дават, е, че може да има звезда, нали, която е още с по-ниска температура и тук да се забележи. Или въобще да не се забележи тук. И тогава какво става? Че този звезден куп е по-стар от Вселената ли? Разберете ли за какво става дума? Става нещо много интересно тук. Значи точно това обръщане е хубаво. Добре, разбрахме. Добре, има обръщане. Видяхме го. Даже видяхме, нали, диаграмите направени. Обаче, какво ще кажем, ако това обръщане стане по-старо от Вселената? Тук е 10 милиарда. Ами добре, като стане тук повече, ако стане 20 милиарда, ясно става дума, че определено има и такива звезди, които тук нали, не са дава в учебници, обаче има, които изглежда, че би трябвало да са по-стари. Но виждате, че не са дава тук. Това е, да, наистина, те не са толкова много в пространството, казахме 30 светлинни години, макар че има някои 100 светлинни години нали, звездни купове, но да кажем 30 светлинни години. 30 светлинни години, като го сравним примерно с 450 светлинни години или с 1000 светлинни години, разстоянието до този звезден куп са нищо. Така че разстоянието нали, между звездите и големината на звездния куп е нищожно в сравнение с разстоянието от тях до Земята. И така че разликата в светимостта им, в видимата светимост, не абсолютната, е единствено разлика в масата. Понеже разстоянието е едно и също, знаете, че светимостта зависи от температурата, разстоянието, от масата и от радиуса. Но работа, въпрос е, че всичко зависи от масата и температурата зависи от масата и радиуса. Това зависи от масата, така че цялата работа се приравнява до масата. И следователно, след като светимостта е различна, ясно, че стане дума, че става въпрос за различни маси. Защото виждаме, че много от променливите в определението за светимост просто са фиксирани, т.е. са константи, остава само масата. Също, като се изследва изобилието на литий и берили в разсеяните звездни купове, може да даде важни насоки за развитието на звездите. Значи, водород, за да стане, да започне да синтезира хелий, трябва 10 милиона градус
в ядрото на звездата. Докато берили и лити, ако си спомняте диаграмата на свързваща енергия, тя е много по-ниска. 2,5 милиона до 3 милиона градуса те биват унищожени. Това означава, че тяхното количество зависи колко смесване става в вътрешността на звездите. И като изследват вече и количеството в тези отворени звездни купове, то тогава вече може да се види и химическия състав на тези звезди. Сега, като се изследват такива звездни купове, то тогава се вижда, че изобилието на тези по-леки елементи е много по-малко, отколкото моделите на развитието на звездата предсказват. И още не се знае защо това е така, но може би имаме конвекция във вътрешността на звездата, която просто изхвърля в райони, където радиацията е господстваща в преноса на енергията. Нека да ви покажа и звездния куп М11, Дивото пате, в Скутум, в Щит. Той се намира така около центъра на Млечния път на нашата галактика. Сега, определението на разстоянията до астрономични обекти е изключително важно за разбирането им. Разбира се, обектите, с които астрономията борави, са прекалено далече за така директно да определим разстоянията, и затова имаме определена астрономична стълбица, започваща с паралакса, ако се спомняте, цефеидите, клас 1А, свръхнови, така нататък. И сега точно тая таблица за измерване на разстоянията разчита на една последователност на директни и разчита на една последователност на недиректни и понякога път неопределени измервания, които се свързват с по-близките обекти, които пък ще нададат по-големи обекти, защото те са нашите стандартни, така наречените стандартни свещи, за да може от тук нататък ние да видим какво става по-нататък. Сега, звездните купове, отворените звездни купове, виждате тук патито, тук се вижда човката му, тук крилата му и тук краката му, се вижда. Тук крилцата му пак се вижда. Дивото пати, тук вика, кряка. Това е отворен звезден куп. Значи, такива отворени звездни купове могат да бъдат измерени с два метода. Първото, това е паралакс. Значи, това го разглеждахме, няма да го разглеждам тук. Казах, значи, като погледнете с едното око, виждате пръста ви са мести наляво надясно. По същия начин с орбитата. Земята като е от едната страна на Слънцето и след това като отиде от другата страна на Слънцето, по същия начин се вижда, че звездата играе в сравнение с по-далечните звезди. И казахме, че Барнард звездата или в змияносец Офиукус имаше 10 дъгови секунди на година, или 61 от Сигнус, от Лебед, имаше пък 5, тя се виждаше с просто око, докато Барнард не се виждаше с просто око. Това е първия метод. Значи, такива звезди в близки разсеяни звездни купове могат да бъдат измерени. Сега, такива звездни купове, като Плеядите, Хиядите и другите, които са по-близки до под 500 светлинни години, могат да бъдат изчислени по този метод. С Хипаркус сателита, вижте колко точно е наречен Хипаркус, който също измерваше звездите. Те дават точни разстояния за тези звездни купове. Сега, другия метод е малко по-сложен и искам да ви занимая с него. Той се казва движещия се
движещия се звезден куп. Значи, тук пак ви показвам Вестерлунд като пример. Като забележим на Вестерлунд 1, значи, тук няколко параметра можем да видим. Значи, виждате тук какво можем да забележим. Ние можем да забележим собствената скорост, която нали, трябва, примерно, ако ще изразим в не в агли, ако ще изразим в нали, в единици, стандартни единици за дължина, виждаме, че това е 3 по нещо по астрономична единица. Защото казахме, че имаме я забелязваме, примерно, тази звезда тук, примерно, я забелязваме с движение 3 дъгови секунди. И казахме, че една дъгова секунда имаме тогава, когато забелязваме земната орбита от разстояние 1 парсек. И за да можем единиците да не ги направим с ъглови единици, ами да ги направим с стандартни единици, километри или астрономични единици, което е 150 милиона километра, то тогава ние трябва да направим така. Значи имаме 3 по тази астрономична единица, при която виждаме нали, земната орбита с една дъгова секунда. Просто обръщаме единиците. Значи виждаме, че са 3. Обаче не ги знаем колко са. Затова това тук се дава D. А това D ще ни даде е точно и разстоянието. Нали? Тогава то ще бъде в парсеци. Но ние трябва да ги обърнем, за да стане. Сега не се знае какъв е ъгъла. Точно кой е той ъгъл. Нали? За истинското движение на звездата. Не на собственото, за истинското в пространство. Сега, видяхме това. Как ще измерим това, тази скорост? Та е радиалната скорост, измерваме с спектроскопия. Радиалната скорост може да се измери в километри в секунди. Значи, това са стандартни единици пак. Това не са ъглови единици. Ние не можем да измерим радиалната скорост в дъгови единици, защото тя е радиална. Тя идва към нас и против нас. Към нас и против нас. Тоест, на нас не трябва да знаем и това нещо трябва да е в стандартни единици. Иначе няма как да направим геометрията, тук тригонометрията. Сега обаче на нас, за да изчислим колко е тази единица D, с която да умножим астрономичната единица, нали, по 3, нали, 3 астрономични единици по нещо, тогава трябва да видим кой е той ъгъл. Какъв е той ъгъл тук между това. Само тогава ние можем да изчислим вече и този фактор, който е D тук, а този фактор е точно и разстоянието в парсеци. Той е фактора, при който превключваме между дъгови и стандартни единици. Значи, изчисляваме тази скорост, виждаме, че е 20 км в секунда, тая радиалната скорост. Тя е положителна, т.е. тя е посока обратна на нашата, назад от нас. Сега, има една особеност на звездния куп, която не позволява да видим този ъгъл. И тя е, че всички звезди се движат паралелно една с друга и те всички се събират, ако ги виждаме, поради това, че се събират в една точка. Така наречения радиант, ако си спомнете, като гледахме метеоритите, като идват. Те виждат, че идват от една точка, но те са паралелни в пространство. И по същия начин тук, понеже те се движат, но те изглежда, че идват от една точка. Тоест, ако можем да измерим къде е тая точка, нали? Ако можем да измерим къде е тая точка, то тогава ще можем да видим и посоката на този вектор. От тук, като видим посоката, ще можем да видим и този ъгъл. В същия начин, нека да видим тая картина на Магрит, на сюрреалиста Магрит. Виждате, че тия линии изглеждат паралелни. Нали така? Изглеждат съвсем паралелни. Но те съвсем не са паралелни. Ако ги съединим, вижте какво ще стане тези линии. И ги продължим. Виждате какво става. Те се събират в една определена точка и това е така. Това е точно, точно там. По същия начин и тези звезди, като видим паралелното движение, то се вижда, че те се събира в една точка. Тогава вече това е точно ъгъла, който на нас не трябва. Той ъгъл вече на нас, нали, ще ни даде възможност да изчислим вече колко е това D тук.
тангенса от този, от този ъгъл по този вектор ще ни даде дължината тук. И ние знаем, че тая дължина е определено 3 астрономични единици по това D, което казахме нали, колко ще бъде разстоянието това D в парсеци. Като изолираме вече D-то, какво ще стане? Като направим нашите изчисления, това е ясно, става дума, че това е формулата, по която можем да намерим разстоянието. Тангенса от този ъгъл, който видяхме от този, по този метод, по прилежащата, която знаем от спектроскопия, 20 км в секунда, ще ни даде това. Като го разделим на това вече, като изолираме нали, 3 астрономични единици, понеже работим това, ние ще, той е коефициент, който дето тук, който беше, който пък е разстоянието. Същото D е тук. Това е разстоянието. Значи D тук се оказва тангенс от този ъгъл по V делено на μ. Този метод не е много популярен. С този, метод е открит, хиядите са открити по този начин. Е използван и е бил единствения метод да се използва за намиране на разстоянието до разсеяни звездни купове в началото на 20 век. И така, от десетилетия този метод въобще не се използва, защото е неточен. Просто разликите и колебанията, които има в резултат, са прекалено големи да не даде такава точност, пък съвременната наука изисква по-голяма точност. Затова този метод не се използва, но смятам да запозная с него, просто е така от интерес, за да видите колко интересно може да се намери разстоянието и до такъв звезден куп. Най-близкият разсеян звезден куп, това са хиадите. Обаче той пък не е разсеян звезден куп, той е звездна асоциация. Също звездите на черпака, на голямата мечка, е на половината на това разстояние, пък и те са също звездна асоциация, отколкото нали, разсеян звезден куп. Те не са свързани гравитационно едни с други. Най-далечният разсеян звезден куп е на 15 000 парсека, Беркли 29. Други звездни купове, особено те огромни звездни купове, свръхзвездни купове, са, също така са били нали, открити в местната група на галактики, примерно NGC 346, примерно да ви дам пример. Сега също така точното знание на разсеяните звездни купове, разстоянието до тях е изключително важно да се калибрират другия метод за цефирите, както ви казах. И затова се използват и те за тази калибрация и за да се види точността на метода. Сега, за съжаление, RR Lyra не може да се използва, защото те са прекалено стари за такива разсеяни звездни купове. И те се намират повече в кълбовидните звездни купове, но пък там пък ще не дадат възможност, както Шепли разбра, разстоянието до центъра на галактиката. Благодаря за вниманието. Следващия път мисля да се занимаваме с кълбовидните звездни купове. Очаквам да я видя.